Сняг от Никола Лапцаров. Денонощно снягва ли? Сняг студен, озлобен. Като мънички игли, той се впива и забива във всеки, който ще рече пътя му да пресече. Кучето лежи отвън. Няма къща. Никъде? Де да сложи то за сън своята глава? Не знае. А снегът буде, буде, упорито и сърдито и за никого не хае. Кучето скимти и плаче. Ах, палач, ох, палач, не разбираш ти от плач, ни от гняв, ни от молби. Да заспя, ме остави. Ах, да дойде лятос, аз къщичка ще си направя. Топла къща и в захлас ще почивам в нея аз тогава. Дойде лято, всето мисли. Що ми трябва къща мен? Не от мързел, не от лен, но защо излишен труд? Таз година няма студ, няма да вали, нали? Празни мисли. Сняг вали всяка зима. Мисли псето къща да си построи. Само вън да размрази, да се махне този сняг. Но когато дойде лето, но когато дойде пек, псето, знаете, проклето, страшно много го мързи. Слушахте стихотворението от Никола Лапцаров «Сняг». До нови срещи, мили приятели!